Дами и канят продължава. Естествено, тук в студиото сме си поканили коафьор Любен Николов от Луксор, който ще ни покаже една прекрасна прическа, която ще направи на Алекс. Тук е и Вили, за да му помага. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря ви, че сте наши гости днес. Алекс, и я благодаря. Вълнуваш ли се? Да, за първ път ми е. Много се вълнувам. Почти ти повярвах. Любо, какво ще направиш на косата? Ами, тъй като такъв е повода да направиме, понеже в последно време се говори и всеки си прави в къщи, когато няма време да си направи някаква прическа, всъщност ние ще направим нещо, което може в къщи. Така, ако момичетата са сръчни, да си направят нещо бързо, ефектно и много приятно и красиво. Колко хубаво да можем сами да си правим косите. Да, много абсолютно. Ценно. Да. Сега, ние предварително я навихме нея на маша и съответно всеки може да го направи, като използвахме ето един много вълшебен продукт, който повечето момичета не знаят, че трябва да го правят. Обикновено повечето са с цъфтежи и тези цъфтежи се получават от това, че не използват продукти, които предпазват косата от термична обработка и съответно ние използвахме на Sexy Hair протектора за преса. И съответно косата си остава бляска, лъскава, без да има тези цъфтежи, но въпреки това, ако някоя дама и е цъфнала косата, аз съветвам да си прави и така нареченото сухо подстригване, което повечето не ги знаят, защото, както казахме в днешно време, повечето дами си правят вкъщи, така че хубаво да се използва задължително протектор. А какво означава сухо подстригване? Сухо подстригване означава на 2-3 дни коса, която не е измита, не са си слагали арган или всякакви такива омекочаващи продукти. И съответно отиват при фризьора с мръсна коса на 2-3 дни. Съответно цъфтежите най-много тогава се забелязват и съответно могат да се оберат. Сега, това ние, което ще направим, както казахме, косата я навихме на маша. Сега ще направим една много ефектна плитка, която може всеки да си я направи в къщи, абсолютно по най-така добрия начин. Добре, а нужни ли са две огледала, например, за да можем да си направим плитката сами? Честно казано, не е нужно огледало. О, може и без огледало, съвсем лесно. но всичко опира до това, нали, как ще се справи съответно самата момиче в къщи. Значи от тук си го тръгваме и съответно ето тук тази коса, която ти отделя. Така. Сега тя докато направи плитката, аз мога да те помоля нещо да направим с теб. Добре, да с удоволствие голямо. Решили сме да направим нещо леко по-ексцентрично, тъй като в момента са актуални цветните кичури. Аз реших да и вкарам на нея едни тематични цветни кичури, като тук ще покажем как точно сме направили навиването. Ще мога да те помоля да задържиш. Алекс, ако видиш цвета на кичурите, какъв е? И ето сега го използваме този въпросен продукт. Изненада! Дръж се! Не знам, но зелено. Съответно предпазваме кичура. Лекичко надолу ще помоля. Така, да го изправим като... Да. Както си изправяме косите. И съответно навиваме. Колко съм щастлива, че тази рубрика ще бъде всяка неделя в нашето предаване, благодарение на Кристиана Фрома. Всяка жена се вълнува, сигурна съм, че и на зрителките ще им бъде много интересно. Следващия път ти си нарете ли? Да, може би следващия път теб ще те направи. Следващия път се пада Коледа, ще ми направиш такава празнична прическа, нали? Абсолютно. И ще се научиш ти сама да си я правиш. Така. Дали може човек да се научи сам да си направи празнична прическа? Звучи вече много претенциозно и смело. Дали може да си направи? Съответно може, да. Всичко зависи от момичето, дали може да си ги борави, дали може да не може да борави. Мисля, че тези кичури ще са по-подходящи да ги пуснем прави, така че за сега ще ги оставим прави. А те ще се вплетат в плитката? Да, тях ще ги вплетем в плитката. Идеално. Любо, винаги ми е било интересно как може човек сам да си направи обем така в косата. О, да, и аз имам голям проблем с това. Защото приятелките ми се подиграват, защото аз продължавам да си правя вафлички в корените. Сега... И си мисля, че те са невидими, обаче всички всъщност ги виждат. Сега, освен това, да кажа, Любо, че... Любо, само кажи на Алекс да не си гори косата, защото с вафличките тя ги гори от корен.
Значи, принципно, как да кажа, че гофретите са нещо, което са old fashion и по принцип на световно ниво никъде не се ползват, освен ако не трябват за прическа или за официална прическа за сватба, която е като подготовка за самата прическа. Да моделирате... Точно така, като за обработка. Но аз това, което бих препоръчал на всички дами е хубаво да си подсушават косите надолу, да използват продукти за обем, както ние имаме продукти за обем. Какво означава надолу да си подсушават косите? Ами, когато си измиват косата, спокойно могат, това са примерно едни такива леки гелчета, които са създадени специално само за обем в косата или за дължините. Мога да ти... Искам. Да. Добре. Искам малко гелче. Ех, това е на жените. Видях я косата, оранжева, оранжева, любимия ми цвят. Гелче, само внимавай. Дай трикове как да си направят косите и също само като текстура. И съответно го слагаш по дължините или в корена. И по този начин подсушаваш, навеждаш надолу главата, подсушаваш и вдигайки я, ти вече имаш дължина, плътност, въздушност, което е много добре. Това е единия вариант. Другия вариант, който бих препоръчал също, е, не, идеята е тук в плитката, ако да. Другият вариант, който бих препоръчал също, е подстригване, така наречения вътрешно подстригване с малки кичурчета, пикиране на малки кичурчета. Такива горе. Точно така, за да може корените да се създава въздух. И другия вариант, който е когато си направят дамите сешуар или прическа и ако се навият, това е така наречената вълшебна подра. Вълшебната подра какво да прави? Ами тя е в корените се поръсва. Искаш ли да ти покажа? Да поръсим ли Алекс малко с пудра? Ами може, ето тук, докато колешката е навива. И тя да ли е цвет на тази пудра? Ето тук, така можеш да я навиеш, виж. Ето тук. Доста пудра пуска. Ама да. само по пътя. Да, само по пътя. И съответно ето така лекичко. Го тушираш и съответно се получава една въздушност. Ето и тук може да покажем, дали ще ни видят. А откъде можем да си купим такива продукти? Ами всички фризьорски салони или всички фризьори, които работят с продуктите на Кристиана Фрома, могат да си ги поръчат. Или ако не работят, пак могат от тях да си ги поръчат. Всъщност Кристиана Фрома. Слагаме си пудрата и тя ни създава естествен обем. Абсолютно. Колко време издържа? Ами, съответно, един сешуар издържа зависимост от косата и от фризьора как е направил или пък вие вкъщи как сте направили, може да издържа от 1 до 4-5 дни. Нали, съответно, ако косата е малко по-суха, шуплеста, може да издържи наистина 5 дни. Съответно, помагайки и слагайки с тази пудра, тя може да издържи през цялото време, само че с обем. Ох, че хубаво! Да. А сега да видим малко, да се съсредоточим какво се случва. Ами, ние тук плетахме едно кичурче. Меднисто. Сега след малко ще я разпънем и ще я направим още по-хубава и по-пишна, но нека да довършим плитката. И така. А тя плитката се плете така, че стои като диадема. Много точно красиво. Така, това е целта ни. Да бъде като аксесуар. Алекс, ако знаеш колко красиво става, много ще се харесаш. Вярвам ти, Ели. А най-хубавото е, че можем да си го правим в домашни условия. Абсолютно. Принципно, аз препоръчвам, най-добрият вариант, който препоръчвам аз е да се правите в фризьорския салон. При фризьора, защото той може да ви направи най-добре. И така ще кажеш, да. Разбира се. Но в крайна сметка, ако нямате такова време или сте сръчни в ръцете, може да направите точно това. Маша, една хубава плитка, 1-2-3 хубави цветни кичура, подходящите продукти и нещата се получават. Или пък удоволствието да се съберем с приятелки и да си направим взаимно една на друга нещо. Точно, абсолютно. Като говорим за липса на време по празниците, тогава всички жени искат да бъдат брилянтни, перфектни, с идеалните прически. Ти работиш ли по празниците? Ами работим, да. Работим по празниците, съответно. Добре, кога почиваш? По празниците на работа. Истината е, че когато клиентът ти се довери и разчита на теб, говорим за постоянния клиент, ти трябва да бъдеш наистина отдаден на него и да можеш да му направиш косата хубава и съответно да изглежда добре. Така че ние фризьорите сме много флексибъл. Да, а сега идеята на Алекс на прическата е цялата да бъде прибрана. Не. Или долната част ще остане така? Ние абсолютно оставаме. Сега в момента ще направим тук няколко така хубави, приятни
Виждате ли го? А как хубаво я разтягаш и колко така става по-дебела, по-пишна. Много ме е яд, че не мога да виждам. Ти като видиш крайния резултат, Алекс, ще ахнеш. Много красиво хубава, става. Да. Много си хубава, много слънчева е тази прическа. Аз как така обичам така да ми говорите, продължавайте. Една от любимите ми коси е, защото е много лесна за направа, но същевременно с това е много ефектна. Ти боядисваш ли ги така твоите клиентки, Любо? С такова оранжево? Да, да. Има клиенти, които много харесват този цвят. Той е актуален. Любо, направи ме огън момиче. Огън момиче, да. Огън момиче. Или пък сега в момента е много актуален този ариел цвят. Ариел. Нали, на му... А той какво представлява ариел цвета? Как би ами това да е героинята в... как се казваш този, тази Русалката, анимация? Русалката, да, ариел. Да, и съответно тя сега е много актуална. Ние да видим какво направихме. О, да. Чудесно. Може мама ли... ще ме познае ли? Абсолютно. А как да си предпазим косата, Любо? Дай съвет от топлинна обработка. От сешоари, преси. Топлинната обработка, както казахме, използваме този продукт. Използваме продукти за преса, има продукти за сешоари. Обаче предварително трябва да напръскаме косата. Ами не, значи принципно Sexy Hair имат и за сешоари, имат и за преси, съответно маши. Просто трябва да, съответно, ако си правят сешоари, да си вземат продукт, който е за, за сешоар, за предпазване, а съответно и за прес. А на мокро ли се слага продукта, който е за сешоар? За сешоара си е на мокро, на влажна коса, а за преса си на суха коса. Сега аз предлагам... Кажете ми, като съм готова да се покажа на зрители. Искам да видя. Може ли мъшата само да ми я дадеш, за да донавия няколко кичура? Много е красиво, толкова естествена. Така за ежедневието е прекрасна прическа. Ето да, сега ще всеки видите. Ден се раждат хора с оранжеви коси. Много естествено, или? Оранжевия кичур не толкова често срещан, но пък самата плитка не е някаква строго пригладена такава коса, а леко небрежна. Абсолютно. Ето сега и самото навиване. Да го покажем нагледно. Много красиво. А може и без кичура? За да е още по-естествено. Абсолютно, може и без кичура. Всичко е въпрос на, на избор. Но пък така е, създава цвят, създава свежест, много е създава красиво. Създава настроение. Още повече, да, с, ако се съчетай с аксесуар или облекло. Принципно винаги е много важно всичко да бъде комбинирано правилно. Облеклото, грима, аксесуарът, съответно прическата, мястото, е което ще ходиме, всичко е акцент. И ако правилно го съчетаваш, става страхотно. Любо, как да придадем блясък на косата си? Ето сега ще видите. Имаме един вълшебен продукт, който придава този блясък. Принципно има много продукти за блясък. Самите продукти, които ги използвам за предпазване на косата, нали, този, който говорихме преди малко, 450 за керамична обработка, за термична обработка, той има вътре си, съдържа частици, които придават този блясък. Но като цяло финален спрей винаги обичам много да използвам ето този продукт. А той на сигурно Sexy Hair. И уха е много хубаво. Той уха е страхотно и съответно... Може ли аз да видя? Тай сега лекче, нека да го видят и зрителите ни. Сега ще го видите накрая като ефект, ще го използваме. Ето, помириши го, много е хубав. Хем блясък, хем аромат на косата. Да ви кажа, в дългата ми годишна практика, не че е реклама, но толкова продукти съм използвал, че в крайна сметка се оказва, че не всичките функционират добре. Много рядко ми се е случвало нещо, което да функционира така добре, а именно са точно тези продукти. Това са американски продукти, съответно. Но пък и името е много хубаво, Sexy Hair. Как звучи само? Да. Абсолютно. И... То ме спечели име само с името. Определено е. Не ми е нужно да знам повече. Да. Ефекта на блясъка, страхотно. Любо, разкажи ни малко повече за себе си. Как стана коафьор? Кога го реши? От малък ли имаш този афинитет? Това е много дълга история как реших да бъда коафьор. Честно казано, изобщо не бях го решил да бъда коафьор.
но една наша семейна приятелка ни срещна съвсем случайно, което означава, че няма нищо случайно в този живот. Съгласна съм. И съответно тя от един техникум ни записа в фризьорския техникум и ние така на шега станахме фризьори. И съответно на шега си продължихме, завършихме училище, на шега отворихме салон, започнахме да работим и да се учим буквално върху клиентите. Това беше преди далечните 97-ма година, значи сега навършваме 20 години точно. То, когато нещата се случват на шега, обикновено продължават да. За много дълъг период. И на шега на майтап ние вече сме си фризьори, вече 20 години се развиваме в тази индустрия и мисля, че така успешно за сега. Вижда се колко, наистина колко бързо и колко ефектна е прическата, която правиш. Някакви други съвети да дадеш на зрителките ни? Нещо, което съм пропуснала да питам, а е важно да знаят. Ами аз това, което бих препоръчал и е много важно, да си поддържат косите правилно, т.е. наистина да ходят на фризьор, да си постригват косата редовно, примерно на един месец, за да може косата да изглежда здрава. Когато те не си я постригват редовно, съответно тя цъфва. И другото, което бих препоръчал е да се съветват винаги с фризьора какъв продукт да използват. Задължително, ако ползват и си правят прическа, както ние днес правиме повода, домашна прическа, задължително трябва да използват продукти. Именно предпазване на косама. Дали ще е спрей, предпазен продукт за термична обработка, дали ще е за сешоар, то просто задължително трябва да го правят. Да, и да не го правят редовно. Защото, много ти благодаря, Любо! Ето сега само Алекс, спрея. Алекс, колко си красива! Ето сега, ще ме покажете. И колко бързо стана готова. Като парфюм е. Абсолютно като парфюм. Чудесно. Ето сега вече може да видим и блясъка. Това съм аз, Алекс. Неразпознаваема си. Добре, че се представи. Ефектна и сладка. Всяка седмица тук в студиото на Дами Канят ще се наслаждаваме на такива прекрасни моменти за жените благодарение на Кристиана Фрома. Много ви благодаря. И аз благодаря. И ние ви благодарим. Много.